Днескашната лекция няма да я наричаме лекция, защото няма кеф, много сериозно звучи. И по-скоро ще си приказваме за текстове на музика. С вас тук се познаваме. Някой в интернет, ако гледа клипче запис и не ме познава, аз съм Иван Алексеев, Вантката. Повечето хора ме знаят от Тума и Дума. Но писането на текстове за мен започна с пънк и хардкор музика преди около 15 години. Тогава правих някакви глупости сега, като погледна назад във времето. И още когато си мислих, че анархията е готино. И така, писахме глупости, ставам с времето, почнах да усещам, че някакси повече почва да се получават нещата и малко години като минаха, се преориентирах към рап музиката, където там основно е писане на текстове. Като за начало искам да питам колко хора от тук присъстващите композират музика. Добре, колко пишат текстове? На български? Колко? На английски колко? Добре. Супер. Еми, то по принцип аз тези неща, които сега ще ви кажа, са малко повече за българския, защото съм запознат повече с българския език. Нормално. Така имам малко ориентировачни неща, които съм си записал и ще си ги поглеждам от време на време. Така. Значи, много музиканти си правят песнички, звучат яко и в един момент стигат до момента, в който трябва да напишат някакъв текст и попадат в някаква дупка и почват да се чудят какво да напишат, как да е яко. Понякога се залъгват, че нещо е яко, а то не е. Следващия момент пък мислят нещо, че е тъпо, обаче приятеля му като го чуя, а как от ли си, това е страхотно, дай, само тук малко трябва да го пипнеш и става супер екстра. И повечето хора имат проблема с започването на писането. Те не могат дори да се концентрират и да седнат да пишат. Или нещо ги притеснява, или се подценяват сами себе си. Просто има една крачка, където трябва да усетиш настроението си по-скоро, защото това не е нещо за всеки път. Не става всеки един момент да седнеш да напишеш нещо супер яко. Аз, например, имам една тактика, ето пиша много разпокъсано. Имам си едно файлче на телефона, където си пускам само някакви неща, които са ми направили впечатление. Просто като седна да пиша, да не е да се чуя сязък. Какво да пиша? По една дума, по две думи, словосъчетание, някаква нова дума, ако съм научил, примерно, или една колонка с някоя рима, нали, на някоя дума си изреждам няколко реда с рима, ама това после ще отидем към римите, то е по-рапърска работа. Ще гледам да не наблягаме на рапа тая вечер много. Защото текстописа се за всякаква музика. Така. Значи, най-важното на един текст е да стигне до слушателя и той да го разбере, смисъл да разбере човека, който е написал текста, какво е искал да каже. Много от непрофесионалните текстописци понякога пишат някакви неща, де само те си ги разбират. И като го чуя някой друг човек, си казва, тус пък, за кого казва това? Нали? Пък той, който го е написал, нали, много си се кеф, малето и такъв пънчлайн, нали, супер яко стана. Ама реално не е така. Най-важното е да докоснеш някакси този слушател, който е. По принцип, той при първо слушане на песен, знаете, че трябва няколко пъти да чуеш една песен, че ти хареса. Първото песен, нали? Второто, яка е, да, готина. Вече на трето, четвърто, много яка песен, много ма кефи. В повечето случаи, първото нещо е текста, което може да направи контакта с слушателя. И ако от първия път му направи впечатление, той се поставя на място там в този текст, примерно. И вече на второто слушане и мелодията го кефи. Така, само момент.
Така, неща, които трябва да знаем преди да започнем да пишем текст. Кой ще слуша тая песен? Това е най-важното. Нали, още като избираме самата тема, кой ще слуша песента? Таргета за слушатели, нали? Какво искам да кажа на този таргет, на този човек? Дали нещо много важно ще му кажа? Или просто ще гледам да го накарам да се чувства готино, което е за предпочитане. Защото важните работи са за всеки човек различни. И там идва момента с темата, нали? Тема, която най-често е базирана на някакви вдъхновения. Значи не може човек да няма вдъхновения и да тръгне да пише някакви общи приказки. Тема, как си избираме тема? По принцип, всяка една тема има подтеми. Може да не е да говорим отгоре, примерно за любов, примерно, или за нещо си там. Всяка си има подтемите. Примерно, любов си има така, миличкото в любовта, другото е някаква по-страстна схема, или пък омраза понякога може да има в цялото това нещо. И като цяло тези най-печелившите теми си имат най-много подтеми. Така, тези неща пак ще ви кажа за тези хвърчащите записки, дето винаги много помагат. Защото като се чуеш какво да пишеш, веднага поглеждаш какво съм си записал, о, това е идеална тема за този инструментал, примерно, или за тая песен. И като си изберем някаква тема, повечето пъти има едно като целият аранжимент на песента, ако примерно е изкомпозирана една песен и не е ясен още аранжимента, може да се направи по текста, примерно, къде да има брич, къде да има припев, втория куплет, как да бъде удължен или нещо си там. Другия вариант е, нали, обратното да направим, да си пишем примерно 8-ка, 16-ка, точно е такива кратните, дето са брой редове, нали, което е по-лесно. Но не е по-интересно. Тъй както е по-лесно. Така. Един таймлайн си правим. Аз поне така обичам да си разпределя първи куплет, припев, втори куплет, припев, нали, къде има сол, къде какво има. Правим си този таймлайн и примерно само да си погледна. Така. Разпределяме си идеята по продължителността на цялата песен, без да сме имали още текст. Просто да сме наясно какво искаме да кажем, нали, на този таргет, който вече сме се избрали. Или на себе си дори. Да си го кажеш на себе си, ама така, че и другия човек да може да те разбере. И най-важното е една тема да има в някакъв момент или обрат, или някакво развитие. И накрая да има някаква развръзка, нали, след солото или на последния припев на края на тези неща. И в повечето случаи аз предпочитам да започна от края към началото. Какво трябва да стане на края? Нали, кулминацията на цялото нещо и след това много лесно си навръзваш пъзела, докато стигнеш до там. Като имаш този таймлайн, като си се разграфил, нали, куплет, припев и тези неща. Да, през цялото време може да ме спирате, защото аз... Можеш ли да дадеш пример как започваш от края и градиш към края? Ами, примерно, избирам си някаква тема, която е, да речем, да усмивам... Добре, айде да не да усмивам, защото хитърщината пак ще се събудяваме. Да, и накрая има някаква развръзка. Примерно, или щастлива развръзка, или така, нещастна няма, не е за препоръчване. Но, примерно, нещо там е станало, че вниманието ти вече е другаде и така. И при това трябва да си... Чай, се спрънете, защото ще ми пищи...
И някакви, примерно, първия куплет да запознаеш слушателя какво става, втория куплет, примерно, да има едно номен, това винаги има в един момент да обърне такова другата страна на палачинката, да има някакво спречкване в самата тема и вече в детайли, просто си подреждаш детайли толкова колко трябва да запълниш, докато стигнеш до това нещо. Не знам да... Започваш с края, обясняваш ситуацията? Но... Не започваш с края. Измисляш си края, т.е. не започваш с него, т.е. остава на края. Просто първо ти става ясен края. Затова е в момента, даже мога да дам пример. От 2 години насам се занимавам с видео заснемане и с такива неща. И снимахме един филм сега и мислим сега втори филм да снимаме късометражен. И точно това е тактиката, която ще следваме. Почваме, нали, знае се за какво е филма, измисляме му първо края. И оттам нататък не мога да направим много дълъг този филм, но накрая да се случи това нещо. Започваш от това, което трябва, най-интересната част на цялото нещо, да я знаеш, защото иначе ще почнеш да пишеш и ще се чуеш кога трябва да спреш, да не избягаш съвсем от темата, да не стане едно такова, яко почва, но много се обърква. Или нещо такова, да знаеш къде, на къде отива цялото нещо. И затова е този целият таймлайн, дето е. Разчертаваш си го, просто знаеш си колко бара ти е там, колко такта, къде е, какво що имаш. И се запълваш просто дупките. Така. Но е важно в какво лице са пее. Първо, второ, трето лице, тези по-български сме ги учили. По принцип, много хора пеят, особено в рап музиката, в първо лице, нали? Аз, така. Най-важното е да не занимаваш хората с личните си проблеми, защото е много отекчително. В повечето случаи трябва да се пее в първо лице, ако е нещо, което всеки би го усетил. Не да се занимаваш хората с себе си, защото е тъпо. Във второ лице, там е... Най-готиното на пеенето във второ лице, според мен, е хайпването на публиката. Това е за живо участие много важно нещо. Да ги надъхва просто. Купонджийските тези вметки и неща. Там нататък второ лице, батали, такива рапърски истории. Аз предпочвам да не говорим за такива рапи, защото става много такова антинастроено. И третото лице, нали, да... Просто за някой трети човек там, като се пее, но пак през цялото време поставяш слушателя на неговото място. Много макев, примерно, напоследък супер много слушам The Presidents of the United States of America, много макев тая група. И много макев в една песен, как пее 2 куплета в трето лице и третия куплет вече го пее в първо лице, нали? Второ лице, нали? Направо поставя слушателя на мястото, където преди това е разправил за някой друг. И става някаква магийка много яка. На много песни, между другото, са го правили супер много хора. Това е както пее в трето лице и изведнъж да вкарва тебе на това място. Вече като е минало някакво развитие, примерно. Трето към първо или към второ лице, по-скоро. Според мен, най-важното е да не се навлиза много в подробности. Защото слушателя има едно... Оставаш му празна дупка, някаква вратичка, той да си го доизмисли. Така е по-добре, някакво... Той каквото и да чуи, пред него излиза някакъв въображаем такъв... Някакъв образ излиза на цялото нещо, което слуша като текст. И си го представя всеки човек по различен начин. И колкото повече такива вратички му оставаш, той си украсява по негов си начин и си го възприема по някакъв начин. И това някакси дава пак на така повече... има по-голяма вероятност да му хареса, нали, самия текст. По-малък шанс да го отикаш.
Да, да, да. В смисъл, аз от тук последните две-три неща, които казах, са се с цел да не отекчаваш слушателя, защото е, това е най-лесното, което може да направи човек. Всеки човек си изгражда образа и по-хубаво сам да си го представя. Ставям неясности, някакви загадки. Извинявам се. И нали, вече ако искаш да вкараш някакви скрити послания, двусмислици и такива неща, пак често ми се е случило с приятели да си говорим за някаква музика, примерно тая песен, какво е искал да каже автора, както и по литература всички са го учили това в училище и всеки си има нещо на ум какво е искал да каже автора. Няма нещо конкретно, просто бла-бла-бла, анализират си хората както си искат. Ще не само погледна. Скритите послания са си винаги някакви такива, но по заобиколен начин да кажеш нещо без буквално. Буквалното е най... Скучно. Най-скучно, в смисъл, де човек трябва да го избягва, да не казва едно изречение и всяка дума да означава точно това, което е думата, нали? Заобикаляш го малко и въобще не казваш това, което искаш да кажеш, обаче всеки го разбира. Така. До къде стигнахме? Значи, почнали сме вече текста, направили сме си скелета, почнали сме примерно от края. Запълнили сме си някакви неща, там вече всеки си избира, нали, към кого го адресира, там в колице си пей. И си оставя да речем тия вратички, които са да си доизмисля човека как иска да детайлите да изглеждат. Но там нататък вече всяка една песен трябва да има рими. За рими специално няма да ви обяснявам всякакви, има там мултирайм, двойни, тройни рими и четвърните са по-скоро рапърски работи. Тук повечето хора, предполагам, искат рок музика да пишат и ги разбирам. И, примерно, мултирайм е, имаш на един ред три думи, на следващия други три деца римуват с предните три. Примерно, чаша, брадва и секира. И на следващия ред имаш плаша, радва и бира. И ги имаш и трите. Това са три различни рими и ги имаш в два реда само. Ако сложиш още и трети и четвърти ред да ги запазиш, да си продължават, става някакво супер такова звучно нещо. Като цяло римуването е с цел да текста звучи благозвучно, което е не само и римуването, ами и всякакви литературни похвати има, само с цел да има благозвучие в този текст. Точно по този начин може да изримуваш нещо, да реално думите, ако ги паниш една по друга, които са примерно в края на двете изречения, те реално не са римуват една с друга. Мисъл, самото благозвучие ги прави така, да не начупени, примерно, жлъч, той римува стол с бетон, това не знам, как си иска. Да, това е такъв просто някакъв единичен случай. Не знам друг, като не го да ги прави тези нещата. Като цяло трябва да се избягва да се римуват някакви думи, които нямат много рими. Като, примерно, мен с ден. Това е, всеки го е писал поне пет пъти и се е отказал след това, защото е супер тъпо. Да, някакви такива неща. И булшит. В смисъл, има много такива. Всеки докато се учи ги е използвал, но някак. Точно в това файлче, дето разправим, че си го правя на телефона и винаги като съм някъде с приятели или където и да си вкарвам по нещо, което ме направи впечатление, примерно. Или родила се някаква смешка на момента и ако си на две бири се, то и няма си я спомняш на другия ден. И затова си ги пиша винаги. И си правя точно тази колонка с римичките.
никакъв смисъл няма. Горе-долу, нали, обикалят около някакъв смисъл, обаче след това някой друг път си ги отварям и се навръзвам вече, като ми е станала някаква колонка само с една и съща рима, нали. И си решавам, кои от тях ще използвам, така че да има някакъв смисъл. Това е в момента да има повече рими и такива неща, рапърски истории. Много голям фен съм на паузите в текста. Като има въздух, като оставяш да диша инструментал повече. На всеки ред, примерно, вместо да сложиш още две думи, млъкваш за малко. Хем на концерта ще имаш въздух, няма да прегракнеш като куче и да се избъхтиш. И да на последната песен вече да си мега зле. Така, паузички, тя паузи правят същото време и флоу е такова да... Пак е някаква благозвучност, която е. Да не е през цялото време да нямаш къде накрая да си вземеш въздух и да продължиш пак. Повече паузи, дишане нормално и такива неща. Колкото повече, даже мен толкова повече макев, честно казано. Сега, нали, всички се стараят да рапират бързо. Ама стига сега няма за рапиране пак. Промивата и рапиране, малко изкривява. Само в рапа и групи в топ-песните има такива места, където през цялото време пеят и няма нищо за дишане. Да. Ай, рапарите пак... Рапарите са си го измислили на концерт. Те издават, всеки си има поне още един човек, нали, гръб, дето се знаят. Накрая на реда, последната дума, другия я казва, си вземеш въздух и си продължаваш нататък. И така, благозвучието като цяло най-важното. Флоу си, точно такова. Значи, друго, което пак е някакъв ключ към слушателя, да избягаме от това стерилното изговаряне на думите. Правилно, на чист български или там, на чист английски, зависи на какво. Изяваш го там, съкрати. Всички знаят, че български език не е най-благозвучният, като цял супер твърд е такъв и на музика не е най-готиното. Изяваш го, си го кажеш, как си искаш. не чакайте, ама. Да, въобще никой не трябва да се преценява с тези работи, дето... Ама тук не съм го изговорил. Както си искаш, си го изговаряш. Ама тема кеф, те ще си го изговаря. Пак се разбира. Става ясно. Е, сега, ако стане неразбираемо, вече е съвсем друга работа. Такава Варна, много добре знаем. Всичките сме такива. Те правилни изговаряния само ограничават твореца. И... Игра на думи, литературни похвати има, учили са ги всички по български език, като, нали, метафора, сравнение, тези работи. Дето винаги ме е правил впечатление за Монката, примерно, рапъра Монката, не знам дали сте го слушали. И от няколко човека съм чул, о, Монката, какви метафори? Никакви метафори, Монката прави сравнения. Като еди си кой, така, като не знам си кое възстание. Това няма нищо общо с метафора. Най-любимото ми е такова, което е пак някакъв такъв, не знам дали се води литературен похват ли, художествен похват ли, как се води, литерация и алитерация. Значи, литерация е струпани еднакви гласни. Примерно, цялата ти строфа е на Е, примерно, или на А, съгласни. А пък алитерацията е струпването на съгласни звуци. Мога ви дам пример от Rap Lab 8, имам в един мой текст. Като че ли личи си, че си лисича на личицето, ти пише, че ти мириша на шише. Цъчъщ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 
Имам даже, имате ли огънче, целия ми куплете само с цъчаша пак същите. Много ма кефи. Той е пак някакво такова... Няма рима, ама е супер благозвучно и... прави ритъм. По-скоро влиза в ритъма някакси. Специално това с съгласните, това е алитерацията. Иначе алитерацията е по-скоро... Нема кефи. Сещате ли са някакви такива от училище, сте учили... Да, Гарван Грач и Грозно е страхотно. Някакви други от тия художествени литературни похвати. Хипербола, парадокс, инверсия, като сменяш местата на думите, нали? Прилагателното, като ти мине зад съществителното, след съществителното и става по-префъртване му става. Звучно пак. Благозвучие. Друго, което ми е най-любимо от тея точно. Дет не съм сигурен точно как се казват. Май са точно така литературни похвати, художествени. Самоирония. Много ми е готино. Това по никакъв начин не някакво се срамува човек от самоиронията. Напротив, даже изпъква с нещо хубаво. Самоиронията е много хубаво нещо. Не е като да се самонареждаш, нали? Ами... човекът си осъзнава недостатъците и е по-отворен към слушателя. И слушателя някакси го чувства като своя, особено пък ако слушателя има същите недостатъци, си казва, яко, че имам такива недостатъци. И то си има такива недостатъци, бас якото. Конса трябва да опита да направи текст с алитерация на Р, да си направи да си натрупа само Ръта в целия куплет. Ще е много страхотно според мене. Ще звучи като на английски. Еш? Стига да си го постави за цел. Аз би посочил и мера, сякаш. Как? И мера. Име... Ра. Добре. Добре. Яко е такова, че може някакви бахти изпълнители, да. И си фен, и си кажеш, да, махам, но е бас, но съм потом. Не ти пука толкова. Да, обаче само още да вметна нещо. Мене прави впечатление точно по този път за той рък. Аз не мога да възприема как някой човек и то беше някакъв, не си спомням в момента точно песента, но българин пее на английски, ама не може да каже Л. Л. Сещаш ли се Лът? И става, не знам, трябва да го чуете, някой го чуете така, I lost myself. It's my wife. Нещо лакане се става и дабълното Л и то е Л. И просто става друго се чува. Не е окей. Въпреки, че някои неща може по този начин да се прави част, за да се покаже себе си, собственото си. Може нарочно да си го наблегнеш, на мен ми е такова Лъто или Ръто и да си такова. Другите хора, които и те така казват, бас, то се от моите. Ще му погледнат от розовата страна на твара. Да, като цяло... Горе-долу е тези са похватчетата, които сме ги учили в училище. И мисля, че това е за всеки един човек, който пише текст, най-отключващото ето е нещо, което може да му дава идеи, нали?
И повечето хора си мислят, сега ще седнеш и напиша текст и иска да стане на момента, от първия път. Ама по-хубавите текстове по принцип стават като се премислят малко. Примерно, дори да не си го написал до край, дори да си го написал до край, оставяш го малко да го забравиш там за 2-3 дни, да ти излезе от главата и пак си го поглеждаш. Аз всеки път си го правя поне това нещо. Пренареждам си думи, махам думи, правя си такива паузи допълнително. Казвам си, това изречение сега съм използвал 8 думи, пък мога да го кажа с 3 и да си удължа едната газарската да стане готино. И в същия момент не съм изгубил, нали, като го направя това, не съм изгубил абсолютно никакво значение от цялото нещо. Просто съм оставил малко да диша и самия инструментал да си влезе и да си акцентира, примерно. То най-якото е да си оцелиш точния акцент. Примерно китарата и барабаните ти бият в някакъв акцент в едно време и ти си използваш точно дупката, след това си набиеш пък на вокала акцента. Да, това е. Другото е точно да намираш синоними, след като си го забрал 3 дни, примерно не си го гледал, намираш синонимите, които са по-силните думи. По-силните синоними на тая дума, примерно, ако е някаква дума, нали, дето не са римова. От другите думи, които нямат рима в целия ред. И сменяш, гледаш ритъма как ти са, според, нали, дължината на синонима е друга и гледаш по ритъма как ти са броят сричките. Ако стане по-дълъг, ако синонима ти е по-дълъг, може да махнеш някоя от другите думи, ако е излишна. Пак да си оставиш някакво въздухче там да диша. И като цяло, тези корекции след това винаги според мен е най... Човек, като се забрави текста, като го види наново, много неща му правят впечатление. Другото, което е, не казвам, че всеки един текст трябва да е използван в песен. Много хора са писали текстове, дето са останали в времето, защото просто не са били достатъчно добри или си го написал, ама на следващия ден ти се е случило нещо, дето вече не си на този акъл и не искаш да пееш за това. И ако си ги пазиш някъде, след това пък можеш да си вземеш 2 реда от стария текст, ама да си направиш изцяло нов. И да са точно най-силните 2 реда, точно като си ги писал най-ново са такива фир, примерно. Те няма избягат, освен ако не ги хвърлиш. И той е като, както са правили албуми там, Майкъл Джексън, Ексън, едно време, всичките, дето са били с по... Не като сега, дето всеки може да си прави музика в тях и постоянно да я обръща внимание. Те деца бачкали по големите договори, шмоговори работи. Са правили 10 песни и от тези 10 песни са оставили 2. Другите на буклука. От цялата. Тото е, винаги трябва да има едно такова отцяване. Всяко едно нещо да не ти е скъпо такова, да можеш да го разкараш веднага. Не много си макев и искам си го, напротив. Фърлей там да заминава, много ще има. Новото пак ще е по-яко от старото, винаги ставате. Пък винаги можеш да запазиш точно което си искаш. Някоя строфичка или речи, или дори само едно словосъчетание ще си вземеш и си го използваш. Да. Това е според броя на сричките в самия ред. То собствено вече май някак. Те вече са ги измислили май всичките, ама... Не знам, точно според мен е като поостарее малко текста, като стане на някакви дни, да, може и на месец, на 5 месеца да стане.
сменяш някое място на някоя думичка, махаш някоя друга. Аз точно тия паузи точно за това ги ползвам. Според мен паузата е най-ефективният начин за да оставиш място на друга дума, на която да акцентираш, ако е някаква силната дума в строфата, примерно, или в реда, ако трябва. Не знам, и по ритъма, и по грува. Като мисля текстът, когато вече имам на инструментал, пускам си лупнато един атак на етажната на куплет. И това в продължение на един час ме звучи в слушалката, нали? По него пиша, колкото излезе. Но не е примерно да имам някакъв инструментал, после да пиша текст без да имам предвид инструментал, нали? Mm-hmm. После съм мъчал и на паст. За това не знам как може да стане. Винагенът е съобразен, за да смисъл ли почваш от текста и после пишеш инструментал или обратно. Също така за флоу е много важно и самото значение на думите. Как може да интонация, защото много хора съм забелявал, че правят някакъв флоу, който реално тия думи, дето ги произнасяш, никога не би ги казал с такава интонация. Самото значение, нали, дали е по-превъзбудено по някакъв начин, дали е въпрос, коя точно е думата, която ти играе, нали, смисъла в строфата, която е. И там си примерно забавяш тая дума да я удължиш или... Да, yeah, много са... Специално флоа зависи от много неща. Ти не е имал добър пример за... То ще върнем пак за рапа, но тия батерици. Там е много добър пример за това, мисля. Рап батерици. Кое там, точно? Еми точно за интонацията на думите. Че там обзето това играе голяма роля. Защото там обзето да е малко дисреспект. Еми, да. Акцентират винаги на... Имам преди, че това е за мен, че... 30% от ефекта, като да се наложи на другия. По-скоро, да, интонация. И, да, ама примерно, ако в такъв случай там е лесно, защото винаги през цялото време следваш една такава линия, винаги са с това настроение, винаги, нали? И примерно, ако има някакво в текста, някакво задачаване, ти не мога го изпееш, си едно се караш. Трябва да го изиграеш, си едно се задачаваш. И по смисъла също са прави флоу, да я знам. Точно това е едно... Мислиш си как ще го кажеш като си сред хора и въобще не мислиш за музика. Каква ще е интонацията, коя ще е извита така нагоре, като съгласна, коя ще е... Аз така си представям, че значението е... Да, бе. Кантото можеш да си го измислиш и без текст по принцип. След това ще си направиш промените там вече, като видиш колко са ти сричките, нали, в всеки един ред. Общо взето е това, самите срички да са заедно с ритъма на музиката. В смисъл не да е та-та-та-та-та едно към едно, ами... Зависи в какъв размер е важен. Да, размерът е важен. Може да е прав, пък може и три оли да са. Ама това не става винаги сполучливо. Може да се променя да не е на равни катка овач там, да, так, на еднакви...
Защото мога ви дам пример с... Не, ще го гледат хора в интернет, не съм сигурен, но... няма да дам пример. Защото за много хора е важна просто енергията, нали? Такова, той да е надъхан, пък в един момент е абсолютно наравно, тъй всяка сричка, всяка сричка, всяка сричка. И това е липса на флоу точно. Няма го течението. Няма променливите настроения и върви там равно и важното е да е. Рима да има, да е тежко или нещо така. Пък, да знам. То тежко ти идва от, реално от значението. Ти може... Точно това е акцентираш според значението на тия думи. Да. Ти го преиграваш, нали, според значението на всеки много следващи два реда нещо? Да, вече там през ред или на всеки ред можеш да си правиш, нали, да са ти сходни горе-долу, да гледаш, да имаш, да си спазваш ред, ама от предния ти ред или през ред, което е доста яко. И така. Някой има ли нещо, което конкретно го интересува? Което му е трудно, примерно, или? Аз имах едно, но ти го обясни горе-долу за алитерацията. Да. Много яко. Гарван, Грач и Грозен. Да, но не знам, че може да не е беден речник. Но... Ето, явката го е казала. Тактиката, знай се, отдай се на практиката, за да пишеш най-добрите рими в галактиката. Мисля, колкото повече, толкова повече се получава. Нали? Монката много ги използват и инверсия, и сравнение, и доста е художествен монката. Ами, аз което исках да кажа горе-долу казах, ако някой иска да насоча разговора в някаква посока, това е много добра посока. Да, да. Аз камера, реклама, нали? Сем да не ми додат на вратата. Да ми получим писмо. Еми. Рапърски истории. Ти? Какви са твоите спречкания с текстописа? Нямаш. Леко ли ти тече? Аз съм последен така по-лучко. По-лучко връща ми на български. Като малък музика, която ти вече. Българската музика въобще не ме привлече. Като малък, точно защото заради начинът, на който ми пишеш. Твърдо. Свобода имаш просто. Тя ти е някаква така свобода. Ти е направо неща, които са ти направо до толкова набити в главата, дето въобще не се замисляш понякога. Аз, честно казвам, на английски съм писал 3 текста, не повече. И по-скоро на български. Трябва за мен специално. Ще загубя много време, иначе да правя нещо на английски. Въпреки, че
Всяка музика различно се търси на различни места по света. Но специално българин да тръгне да пее рап на английски, сори, ама... До сега, който е опитал, се е изложил. Имаше някакъв... Какъв беше то с... Вас, някакъв ангел ли? Кой беше? Не, че съм го слушал, ама го знам, че е някакъв българин, дето само на английски пише и има някакви фичеринги с чуждестранни рапъри. И аз не съм много запознат. Имаше ли Вас, като сте май вече гляда? Да, те са или като от Григобор, от логопед, Стоян. Ами, аз реално една песен се сещам там. Трилър, да, с клипа, дето е. Малко така бритиш акцент са докарали. Малко не може да го познаеш, че е българ. Да, да. Не, между другото, има стилове, в които разваления английски звучи много добре. Като тя, нали, рага, джангъл и такива. Стилове. Там колко по-развалено е, толкова по-реал шит. Кое? Какво хардкор също? А, да. Виж за хардкор, между другото, много български групи предпочитат да пеят на английски и си речи. Ето, в случая български е даже май по-подходящ за хардкор, защото е доста по-подходящ. Да, да. Той се, стъпва български език. Оста. Ама пък японски да чуеш на хардкор малко. Ой, ой, ой. Японски е много яко звучи на neo soul R&B музика. И даже я съм много развити в... Те във всичко са много развити. Просто цепват. Гледах на Netflix един документален филм за K-pop. Цялата индустрия, още корейската музика от преди там 30-40 години, още от самото зараждане на поп-култура в Корея, Южна Корея, и как са били, как с времето, как са променят нещата, и сега в момента някаква брутална индустрия това е нещо. Но те до преди няколко години имат някакви супер много такива правила за текстовете, някакви супер много забрани. Цензура, много цензура имат. И там повече... Само за позитивни неща и не могат да използват никакви нецензурни думи. Да. Защото има гейминга, те на всяка смисъл, виждал съм компютърни игри, които променят интерфейса там. Смисъл, много неща променят в играта, само да могат да пуснат на пазара там. Да. Примерно няма череп и такива работи. Там... Не само за хип-хоп, той тук е било така. И тук е било така, обаче... Тук малко по-рано просто сме се отпуснали. Тук вече е изтървана работата при нас. Е това, дето ви разправям, че мен макеф е нали, диалектите. То е супер нещо. Това някой прекалява. Нали? Да, на български. Ама е яко да има диалект. Смисъл... То го има в хора, защо не да. Да. Лежачта. Пак се повторя, стерилния език няма кеф. Това е само за някакво. За някакво нещо. За театър, да. За театър и да. Нещо може да няма много връзка в темата, но все пак ми излезе, защото съм чувал един израз и като чух една тази тази, имат басов глас, така да казвам.
Тембър. Ти му каза името, да. Не знам как се казва Тино. Де факто, когато човек е смисъл, може ли човек да се промени гласа или например тембъра? Абсолютно. Да, защото съм чувал изрази от сорта на той още не си... Аз съм чувал, че човек може да се научи да се смъкне, да се разширим диапазона, който е, ама трудно да я знам. Само съм чувал. Само съм чувал, нали? Примерно, ако сега най-високия метонен е си кой, след 5 месеца да... Да съм... Да стигнеш до него. Да съм... Най-високия до най-низкия. Смисъл, мога ли да надграждам отгоре? Винаги ето. Супер. Въпросът е, че трябва да го чуваш и да го усещаш на къде да го спееш. И го правиш. Да не има вариант е, здраво стискаш! Здраво стискаш! Място за този концерт, който се звучи по-басово или по-високо, по-изтънено, по-носово. Тези неща също... Повече тяга или повече въздух. Защото е важно, аз като цяло заговоря, защото аз идея направя какво е където говоря. И по-скоро, ако би пробвал, ще да слязвам долу, защото е моята за успокоение. Да, твоя глас е височък. Да, пък моя глас е, аз го чувам и той е другото, че аз го чувам по един начин, обаче като се гледам и е много по-нисък. Мен в главата ми звучи доста по-мъжки гласен, отколкото е реално. Ти се усещаш вибрациите на цялото си тяло. Да. Але, на гръдния ти кош, на... И в самата ти глава има вибрации, в гръдния ти кош има вибрации. Факт има шанс малко да служи. Сядаш вкъщи. Да, нищо си. Да, виж певеца. Аз цигари. Виж Лена Коен, примерно, сравни гласа му на младини и накрая вече нещо... Ето това може би от преумора или много не страшно от цигари го иска. От недоспиване също. Примерно този Слабаков, Андрей Слабаков, той май от Търбонска физима, той май от цигар. А той е купонджа, бе. Той е абсолютен купонджа, аз го познавам. Но пак си е генде, той пак винаги си е имал. Той като тръгнеш да му говориш нещо сериозно и сменя темата на веселба нещо да става. Той те пре. Искат те. Те ли? За игра. Да. За игравка просто да има някаква. И след двама приятели, като си говорят... това е повече рапърите си говорят такива неща, но да си анализират някакви кой искал да каже. Да търси някакъв смисъл в... Да говорят за това. Нали? И всеки си намира нещо скрито различно. И понякога го няма, понякога го има, нали, умишлено. Няма кефът буквални текстове. В смисъл, предполагам, много хора ни целят точно обратното. В смисъл, буквалното е... Yeah.
Да, зависи от силата на думите като цяло. Да, ако си намериш, е това с синонимите, най-силните думи да намериш. Ами, трябва да има наистина смисъл в целия текст. Но, но... Как? Толкова много. Сни си, всичко си пусни, да я знам. Ами, то поп-музиката на посеяк е смисъл е тя, нали, поп-рапари. Главно гледат хайп за дискотеките да пишат и такива неща. И там е буквално, нали, в повечето случаи. Освен ако не са си измислили някакви лавчета там да се опитват да ги налагат като нов лав. Защото много хората и се опитват да правят, което изгъзите. Тя. Буквалното е... Прекалено буквално. Буквално, за мен буквален текст е все едно на едно ниво го слагам с текст с клишета. Еднакво тъпо ме. Сторителен. Там пак имаш, да, пак имаш някакви, някаква заигравка. Като всички са за Слик Рик. Да, то в Storytelling. То е Storyteller в, в рап музиката от края на 80-те насам. Все още прави, даже го следя и прави концерти и всякакви работи. Но той е такъв много... Понякога използва много интересни неща, но понякога много чисто е такъв си разказва историки, т.е. някакъв. Там му е силата, ако напишеш в интернет рапъра с сторителинг, рапър сторителинг, ако напишеш, ще издей си крик, сигурно. Тъй сме се. Да, чуй го. Готино е. На здраве. Ами... Искате да... И другото. В смисъл... Бирите. Да. Някой... Чули нещо полезно в целия разговор да. За него? Да. Супер. Еми да. Това ще ж пишеш пък. Ема там първи, втори, трети текст да заминават. Хо! Мерси!